студиото вече е колегата Иво Инджев. Здравей, Иво, добре дошъл. Поканихте, защото видях, че в блога си много си се разгневил на всички онези, които смятат, че президента Плевнелиев е фалшифицирал реплика на Апостола. Онази прословута реплика, че който ни освободи, той ще ни пороби. Аз съм се разгневил не заради президент Плевнелиев, а заради фалшифицирането на историята по принцип. И затова съм написал 3 книги по темата, цяла трилогия "Течна дружба" по темата за фалшификацията на историята между България и Русия през вековете. Добре, но мнозина казват, че никой не знае тази реплика да принадлежи на Апостола. Смята се, че тя е цитирана от Захари Стоянов, просто все пак по спомен. Аз мога утре да цитирам някаква твоя реплика в моя книга. Според теб, бащата на историята Херодот, дали се е срещал с всички владетели от древността, които той цитира и до ден днешен е най-меродавен източник за това какво е казал? Вижте, Захари Стоянов е колоса на българския летопис на събитията от това време. Това е безспорно. Това го признават. Не исках сега тук да си губя времето да донеса една книжка от 1977 година, в разгара на комунизма, с предговор на Ефрем Карамфилов. Един пък от своя страна най-почитан литературен критик, директор на ИСУД в БАН и така нататък, който пише суперлативи за Захари Стоянов на 3 места, и аз съм го подчертал и съм го повдигнал с курсив в блога си, съм го цитирал, на 3 места казват, че няма по-достоверен източник за Левски от Захари Стоянов. Намерете тази книга, БЗНС издателство, 1997 година в България. И там той непрекъснато се прекланя пред Захари Стоянов и казва, че само Иван Вазов се доближава до някъде, казва той, до Захари Стоянов като източник за живота и делото на Левски. Захари Стоянов публикува един призив, той го нарича Викторина, въпросник към другарите на Левски, да изпращат сведения за живота и делото на Левски. И той ги събира, акумулира и е човекът, на когото никога по това време никой не е предявил някаква претенция за достоверността на цитатите му. Той се е срещал с близки съратници, с толкова много хора, които са познавали Левски, както никой друг. Така че Захари Стоянов е непоклатим източник за живота и делото на Левски. Той по принцип е наистина колос, както каза ти, но въпросът е защо смяташ, че тогава историци, бизнесмени, политици смятат, че тази реплика е използвана от Плевнелиев. Това е много добър въпрос. В ущърб на връзките ни с Русия. Аз винаги се надсмивам на политиците, които се подмазват на водещите, като казват, какъв въпрос ми задавате, нали? Но в случая не мога да се държа да кажа, че всъщност това е въпроса на въпросите. И зрителите трябва да си дадат сметка. Защо и на кого му е толкова важно в днешна България, 21 век, да оспори авторитета на Захари Стоянов като източник за Левски, какво е казал, до степен такава, че го превръщат в посмешище, а му лепат и етикети, защото в едно телевизионно предаване един професор, на когото дараха по история от Великотърновския университет, го нарече русофоб, с което моментално стана ясно той на каква позиция е. Да наречеш ти Захари Стоянов русофоб и по този начин да му отречеш правото да бъде българофил, защото Захари Стоянов е казал, аз не съм русофоб, аз съм тиранофоб. Мразя тираните. И за него руската политика е била тиранична. Между другото, 1883 година, когато излиза първата биография на Левски на Захари Стоянов, тя след това претърпява още много редакции и много допълнения, включително с бележките, които Захари Стоянов е направил след нови и нови срещи с съвременници на Левски, когато 884 година в един пловдивски вестник призовава към него да се стичат сведенията на очевидците. В това фототипно издание фактически присъства, формално погледнато, и сега ще направя една забележка, въпросният цитат. Аз подведах съвсем съзнателно онези, които не са си свършили работата и твърдат, че източникът на цитата за Левски бил някакъв си, не знам какъв сайт, не искам даже да го цитирам, от 2008 година, забележете. Ама това е защото не са си свършили работата. Тези хора или са невежи, или служат на някаква кауза, която не е българска. Защото оригинала присъства дори в интернет. Само че за да търсиш в интернет някои неща, трябва да знаеш какво търсиш. И онези, които са писали сценарии на едно предаване, което се подигра с президента, не съм негов говорител, но в случая става дума за каузата Левски и дали го е казал, не са си направили труда да потърсят в биографията, която е написал за първи път именно Захари Стоянов, и тя така се казва биографията на Левски, да потърсят въпросната фраза в разгърнат вид. А тя там присъства. Има цитат, който е много по-впечатляващ от съкратения му вариант, който ни освободи. Той ще ни породи. Цитатът е разгърнат. Аз се надявам да го покажете на екран или някой да го прочете, не знам.
Защото той казва точно това. Мисля, че го показват моите колеги. Да. Това е цитата. Само, че сега ще ти кажа къде е уловката. Аз съвсем съзнателно подведах онези, които преписват от моя блог и се опитаха после да се оправдаят по един доста... че присъства физически в фототипното издание 1883 година, което не е вярно. Присъства на по-късен етап при преиздадени и аз сега им давам задача на третия път, понеже направиха 2 предавания, на третия път да проверят в точно кое издание се появява този. Какво е твоето твърдение? Фразата на Апостола съществува, макар и в разгърнат вид, а не този съкратения, който ние всички... Това е смисъл, дайте да го прочетем на глас, ако трябва. Никому не се надявайте, говореше той, ако ние не сме способни сами да се освободим, то значи, че не сме достойни да имаме свобода. А който ни освободи, той ще направи това, за да ни почини отново в робство. Това е. И това се намира в третото фототипно издание, казваш ти? Не, в първото фототипно издание, което се появява в интернет. Но в по-късен етап, след 1983 година, и аз казвам, че нарочно ги подверах в блога си, като казах, че физически присъства в това книжно тяло, което тук вие показвате. Така. То там не присъства. Присъства на по-късен етап при преиздаване. Но това е само за да покажа какви са, как да кажа, преписвачи, които не са си свършили работата, не са си проверили източниците и колко лесно това може да бъде доказано. От такъв като мене, който с извинение се е написал домашното по въпроса. И те го превръщат това в тема. Превръщат го в, превръщат го в кауза. Да отричат, че апостол може би е казал това. Много се извинявам. Те как ще докажат, че не го е казал? Що не така? Значи, ние да не вярваме на Захари Стоянов от 19 век, а да вярваме на някакви новопоявили се тук, самоназначили се авторитети по въпросите за Левски от 21 век, които са убедени, че той не може да е казал такова нещо, защото просто на тях не им се иска да го е казал, защото те защитават Русия от Левски. И сега ще кажа нещо повече. Много им е мъчно това, че започват да излизат фактите. Наскоро един изследовател, сега ще го цитирам поименно, Георги Георгиев се казва, е изровил от държавните архиви, мисля, че са на военното разузнаване. Мисля, че във Фактор беше това. Да, микрофилм с цялата сигнатура, т.е. това е проверимо. Който желае, може да отиде да види дали е вярно или не. Микрофилм, в който има писмо на граф Игнатиев, в който се хвали на своето началство в Русия, че Софийския процес, този по който е съден Левски, върви към щастлива развръзка. Тоест, граф Игнатиев действително, както аз твърдя от много години и непрекъснато ми казва, дай доказателства, дай доказателства. Те доказателствата и косвените по някой път са достатъчни. Русия не си им мръднала пръста, след като тя може да назначи 4 души в комисията, която съди Левски, да не се застъпи за него по никакъв начин. Тя, ако се беше застъпила, това нямаше ли да го пише с златни букви на всички руски паметници в България, както пише лъжата за освобождението, за окупацията на България от Червената армия. Това, което казваш ти е, че Русия е била заинтересована Левски да бъде осъден с участие на граф Игнатиев. Левски им е стоял на пътя. Той е бил неподкупен за тях. Те са пробвали. Това е известно. Левски го казва. Има цитати. Аз сега не мога по памет тук всичките цитати да дам. Но сериозните хора, които се занимават с това, знаят, че това е факт. Левски и него са се опитали да го вербуват и да го купят. Както една много голяма част от българските национални. Разбира се. Той е отказал. Той им е стоял на пътя. Освен това, Левски, както пише Ефрем Карамфилов в предговора си на тази книга, за която аз вече казах, изцяло е абсолютно достоверно цитирано за Захари Стоянов, който казва следното. Левски, искрата на революцията, на националното освобождение, на патриотизма в Левски е запалена от кой? От Георги Сава Раковски. Човека, който изписал десетки статии в Дунавски лебед за опасността Русия да ни пороби, ако ние и предоставим възможността тя да застане в ползата на освободителна България. Как си представя някой? Ако Левски е ученик на Раковски, нима той не е взаимствал от него, просто нямаше как тук в едно предаване да донеса, аз можех да разпечатам, да видят хората колко цитати има. Включително в това издание от 1977 година, го има другия цитат, в който Левски казва, че след като се освободи България, той вече няма работа тук, а ще отиде да прави комитети в Русия, защото руснаците са по-потиснати от нас. Това е било отношението на Левски към Русия. И някой тук в България много ги боли от това. Много искат това да не е вярно. Защо? Защото бранят Русия, руските интереси от България и от Левски. Ето това е нещото, което ти казваш, че ме било разярило. Не е ли нормално човек да се разярил? Сега си мисля, че има хора, които те слушат и си казват, че ти си обзет от ярост на русофобия, в която искаш да изкараш руснаците виновни за смъртта на Левски, руснаците виновни за това, че са ни освободили.
Нали разбираш, че тук сега мнозина са шокирани след това? Русофоб е Ленин, който е казал следното. От 90 милиона руснаци да загинат в болшевиската революция, демек, 10 милиона ще останат да живеят при комунизма. Ето това е русофобия. И той е бил освен това и практик, не само теоретик на тази русофобия. Той го е доказал, защото е подпалил искрата, която дори Путин накара да каже нелицеприятни неща за Ленин като разрушител на старата руска държава. Наскоро. Не знам дали си спомняте този казус. И тук българските по-руснаци от руснаците завиха на умряло, че Путин бил казал нещо, което не е вярно, и взеха пък да защитават Съветския съюз и Ленин от Путин. До такава степен тук има изкривено мислене в тази страна. Ние трябва да се освободим от този мит за освободителите. Трябва да знаем, че Русия не е идвала на Балканите да освобождава друго, освен територия, православни и славяни. Никакви българи. Българите като термини, като понятие и България се появяват, например, в брошурата на Мак Гахан, който първ съобщава на света за извържи, как го нарича, българските ужаси. Нали? И предизвиква страхотен шум в Англия. Огромни митинги за солидарност. Това е повлякло британската дипломация да свика Цариградската конференция, на която упълномощава Русия в случай, че Турция не изпълни ултиматума на великите сили от 1876 година, януари-декември. Тогава Русия да навлезе с оръжие, което тя е жаждала, за да се доближи до проливите. Добре, ама лошо ли? Добре, окей, има интереси. На Берлинския конгрес се появява. В резултат на което ние сме свободни. Какъв е проблема? Човек не празнува зачеването си. Човек празнува рождения си ден. Рождения ден на българската свобода е 6 септември 1885 година, когато българите по своя воля, нарушавайки същия този Берлински конгрес, нали, когато, между другото, за първи път се появява понятието на картата по време на руската окупация, за България не се говори като за понятие. То не съществува и в прокламацията на руския цар при обявяването на война на Турция, между другото. Тук са православни славяни според тях, защото те искат да ги приобщат към Руското море, както са се изразявали, още една капка да капне в това. Така че България се появява на картата на Берлинския конгрес, но това, което Берлинския конгрес разрушава от химерата Сан-Стефанска България, която е подхвърлена не случайно, пак от същия този граф Игнатиев, който ние толкова много почитаме тук у нас, но аз твърда, че той е българофоб. Чак през 1985 година българите се изправят и срещу Русия, и срещу целия свят, и срещу Берлинския конгрес. А основанието на Русия да заплаши България с война е, че на Русия забележи какво? Берлинския конгрес. Хората трябва да знаят фактите от историята, за да могат да си направят картината. Благодаря ти. Безспорно това е разговор с продължение.